Здравейте, аз съм Момчил, а вие сте в играта «Защо да посетим България?» България, страната на розите, на умове като Джонатан Асов, на велики спортисти, музиканти, художници и още много други. На въпроса защо да посетим България, отговорите са много. От чудо красивата природа, върху която Господ е изсипал тълбата по малко от всички блага, през хилядолетната история и култура, до омайния фолклор, песните полетели в космоса, танци, традиции и добрите хора. Днес с помощта на моите приятели Паиси, Яна и Пантелей ще тръгнем по стъпките на историята, фолклора и природните красоти на България. Ще прочетем и чуем много за България и съм сигурен, че до края въпроса ви ще бъде не защо да посети България, а кога. Приятно пътуване!
Ясен месец веч изгрява над зелената гора.
Здравейте, аз съм Пантелей. Добре дошли в нивото по стъпките на българските природни забележителности. България е една от най-красивите страни в света. Макар и малка по територия, тя съчетава безброй природни богатства, които едва ли биха могли да се видят на други места. България има планини с 39 върха, 32 реки с дължина над 100 км, над 400 езера и едно море. Кои от кои по-уникални? Тук ще ви представим 10 от най-красивите природни забележителности в България. И ако все още не сте посетили и видяли лично някой от тях, непременно планирайте техните посещения, защото си заслужава. Номер 1. Седемте Рилски езера. Панорамата към Седемте Рилски езера е от онези гледки, които спират дъха и те презареждат. Можеш с часове да наблюдаваш езерата, почивайки си от забързаното ежедневие. Седемте Рилски езера се намират в Национален парк Рила в югозападна България на около 50 км от София, между 2100 и 2500 метра над морска височина. Наричани са сините очи на планетата. Те са разположени едно над друго, като са подредени на различни рафчета на планинска етажерка, свързани помежду си с малки поточета. Всяко от седемте Рилски езера носи името на някоя своя характеристика или на формата си. Началната точка на маршрута е от Долното езеро. Следват Рибното езеро, Трилистника, Лиздака, Бъбрика, Окото. Най-отгоре е Сълзата. Прозрачно и чисто като сълза, а най-отгоре се е надвесил езерният връх, от който се разкрива невероятна панорама към 6 от езерата. Номер 2. Водопадът Райското пръскало. От ножето на старопланинския връх Ботев, централна България, се намира най-високия водопад на Балканския полуостров. Наричан още Калоферското пръскало, той се намира под един от българските природни резервати Джендема, недалече от хижа Рай. Водите на река Пръскалска, събрани от вечната пряспа на връх Ботев, падат от височина 125 метра и се разбиват на сребристи капчици. Великолепната гледка е пленявала и продължава да пленява и независимо от това, че е посещаван от много бройни туристи-планинари, водопада Райското пръскало и местността са запазили непокътния си и чист облик. Номер 3. Комплексът Белоградчишки скали. Белоградчишките скали са уникален природен феномен и справо могат да се нарекат осмото чудо на света, по думите на писателя Антон Страшимиров. Пред фантастичните видения на Белоградчишките скали, човешката фантазия е ограбена. Абсолютно ограбена с всички свои капризи. Тези невероятни творения на природата се намират в района на град Белоградчик, западния предбалкан, северозападна България. Стират се на близо 30 км дълъг участък и се разделят на 3 групи – Фалковска, Централна и Збеговска. Наименувани са според приликите си с хора, животни или предмети. Например, мечката, лъва, монасите, Адам и Ева, конника, замъка, близнаците, а други, като Мадоната, Хайдут Велко, ученичката и дервиша, са свързани с легенди за красиви девойки, храбри войводи и нещастни любовни. Номер 4. Природният феномен каменните гърби. Каменните гърби са скални образования, които се намират източно от средно пласт на пътя, свързващ Кърджали с Хасково. Защитената територия има площ от 3 хектара. Скалните образования имат форма на естествени гъби. Пътищата им са розови, а шапките зелени гъби. Височината на пътищата и ширината на шапките е до 2,5 метра. Преди милиони години тук е било дъно на море,
при оттеглянето на което са оставени камъни с варовикови пластове, които от дъжд и вятър са изстранени като пънчета на дуби. Мястото е пълно с кузови и легенди, една от които за четирите красиви дъщери на Мъчтрая, Радуил, пленени от орда дъщественици и пресечени от тях при опита си за бягство. Номер 5. Пещерата Леденика. Пещерата Леденика е известна със своите чудни синьо-бели водопади и диамантени мечове. Намира се в местността Леденишки валът в Стара планина на 19 км от Враца и се намира така поради ниската й температура и големите късове лед, които се образуват в нея по време на зимния сезон. Пещерата е разделена на няколко големи зали, в които ще ви посрещат образите на свекървения език, къпещата се девойка, жената на великана и къщичката на баба Яга. Дядо Коледа и целият отбор джуджета пък ще ви изпратят с незабравими впечатления от пещерното царство. Зашеметяваща е гледката и в концертна зала. Огромни къдрави колони като застирал водопад подпират натежалия свод от хиляди сталактини. Залата има божествена акустика и в нея неведнъж са се провеждали симфонични концерти. Номер 6. Природният феномен побитите камъни. Природният феномен побитите камъни, известен още като Каменната гора и Дикелитаж, е разположен на площ от 7 квадратни километра, на около 18 до 20 км от град Варна, североизточна България, на няколко километра от град Белослав и е единствената пустиня в България. Побитите камъни са на повече от 50 милиона години и са варовикови колони, достигащи 7 метра, кухи или плътни цилиндри, конуси, различни скални блокове и голям брой каменни късове, разположени с групи с имена Страшимировска група, Слънчево, Баново и други. Теориите за произхода им са различни, от такива, че тук е било дъно на море, наречено Лютеско, до такива, че в образуването им преди милиони години са участвали гигантски растителни и дървесни видове. С магическата си красота, побитите камъни неведнъж са ставали декор на филми от българското и световно кино. Сред тях са Осъдени души, Оцеала и Верцингеторикс. Номер 7. Чудните мостове. По множето на Родопския връх Голям Персенг, природата е изваяла внушителен скален феномен. Огромни мраморни арки, обгърнали бреговете на река дълбоко долу. Наричат местността Еркюприя, което от турски означава големия мост. Тези чудеса на природата са се образували от струтването на пещера преди хиляди години. Около чудните мостове върви маркирана кръгова пътека с 2 панорамни площадки. Непосредствено до тях се намира хижа Чудните мостове, а многобройни екопътеки водят към хижите Кабата, Скалните мостове, Изгред и Персенг. Който и път да изберете, ще се наслаждавате на прекрасна природа с вековни и голисни гори, които вграждат трите мраморни чудеса. Номер 8. Пещерата Соева дупка. Соевата дупка се намира в близост до ловишкото село Брестница. Наречена е на имената на двама братя-близнаци Съю и Сею, които през османското робство са се крили в пещерата. Пещерата се състои от 5 зали, като срутището е най-голямата от тях. Веднага след входа ще влезете в първата зала, която е под формата на купа сено. Затова е наречена купена. Срутището е втората зала, образувана след голямо земетресение. По-нататък са залите Белият замък, Харамадът и Космосът. В Соевата дупка се срещат всякакви пещерни образования, като драперии, синтрови езера, сталактити и сталагмити. Каменната украса по стените и тавана създава впечатлението, че се намирате в катедрала. Номер 9. Мелнишките пирамиди. Мелнишките пирамиди, разположени до Мелник, най-малкият български град, са скални образования, които са разположени на площ от 50 квадратни километра. Условно се делят на 3 дяла – Мелнишки,
Каруановски и Роженски пирамиди. Представляват уникално природно образование, което привлича туристи от цял свят. Смята се, че този си вид пирамиди са придобили формата си при ерозия на глиняната почва. Мелнишките пирамиди са в процес на оформление и външният им вид и формата се променят с течение на времето. Тези приказни природни скулптури имат най-различни форми и очертания, наподобяващи скални гъби, купи сено, минарета, алпийски хребети и върхове, мечове, обелиски, египетски пирамиди, готически храмове и други. Номер 10. Крушанските водопади. Изумрудената водна феерия на Балкана. Обичате ли водни каскади? Крушанските водопади ще ви предложат най-голямото и живописно водно зрелище в България. Разположени до село Крушана, северна България, образувани от множество карстови тераси, те се спускат от височина 20 метра, за да спрат духа на всеки посетител. Счита се, че през 13 и 14 век монаси са обитавали множеството пещери, разположени в тази местност. За това свидетелстват скалните ниши и килиите. Днес можете да разгледате цялата система от водопади, като минете по специално изградената за целта екопътека. Интерес ще предизвикат и виреещите се тук редки ценни растителни и животински видове, писани в Червената книга на България. Подреди пъзела и спечели ключ. Браво! Печелиш ключ! И твоята награда е златен билет за едно още по-приятно преживяване. Приятно пътуване!